Българският преход се извърши тогава, когато действителните собственици на българския суверенитет, когато българският суверенитет беше преместен от чекмеджетата на Кремъл някъде, защото суверенитета на България беше в Русия, естествено. България е завоювана страна с танковете на маршал Толбухин. И в това няма нищо странно. Такава беше тогавашната история. Значи, началото на престройката започна с нова любов, пламна нова любов гореща между Москва и Вашингтон. И просто българският нотариален акт, барабар с куфърчето и суверенитета, бяха прехвърлени във Вашингтон. Американците не са идвали тук с танкове, нито 82-а въздушно пренесима дивизия насилвала когото и да било. Да станем американци беше мокрия сън на българската държавна партийна номенклатура. Те най-много мечтаеха за това. легитимност, така да се изразим. И то на парите си. Тъй като парите им са главно навън, на запад. Господин Лилов, аз не съм съгласен. Не бива всичко да тръгва или да свършва с парите. Тук става дума за житейски планове. Средният български номенклатурщик, макар и не всички от тях, мечтаеха, значи горното ниво на българската номенклатура мечтаеше децата ни да станат международни. Есо Станишев е пример за това как децата ни стават международни. А по-нисшия дял на българската стопанска, държавно-партийна номенклатура мечтаеше за нещо съвсем скромно. Да прехвърляме привилегиите си и разпоредителните си права върху семейството си, върху децата си. Което и успяха да направят. Значи, синове на замзап отдели на ЦК на БКП, синове на шефове и на замшефове в деловодството на ЦК на БКП днес са големите имена в българската политика, култура, икономика и така нататък. Аз избягвам да говоря с имена, за да не се заяждам. Но аз пред себе си имам дълъг списък в главата си на конкретни живи хора. Така, нека да приключа тази мисъл. Вижте, американизма в българската номенклатура тогава беше факт, края на 80-те години. Затова американците никога не са насилвали. Те бяха поканени, бяха приети с разтворени обятия там, с разтворени ръце и крака и бяха поканени да ръководят процеса. Сега, имаше един консенсус между Москва и Вашингтон, че Москва няма да възразява срещу политическия контрол над българските земи от страна на американците, Америка няма да възразява срещу капиталовото проникване на Русия по български територии. Така се появи един намерихме допирната точка. Това е моя стара теория за българо-американския контрол над България, като линията на разделяне минава между политиката и икономиката. Руско капиталово присъствие и американски политически контрол. Русия не стреля по агентурата на ЦРУ в София, а пък ЦРУ агентурата в София не тормози руското капиталово присъствие. Този мир осъществи комфорта на Сергей Станишев. Тройната коалиция беше не само него, и комфорта, извиняйте, комфорта и на цар Симеон. Той също. Бих казал и комфорта на Иван Костов. Разбира се, ама вижте, в България общо взето едни и същи хора управляват в условията на един и същи консенсус. И аз съм ужасно заинтересуван да видя какво ще стане, когато този консенсус се разруши, защото той сега виси на косан. Сега американската страна е решила да извади и покойниците от земята, за да разруши руските енергийни проекти по българска територия. Тоест, някой там във Вашингтон е решил, че първа политическа задача е да се отшибат руските капитали от България. Руските капитали обаче никак не са безпомощни. Напротив, те си имат своето политическо лоби, своите медии, своето милио. Така. И още взето спокойно могат да затруднят всеки, който иска да ги затрудни. С други думи, руско-американските отношения на българска територия минават и през формацията на правителствени структури, през отношения в българският елит. Българският елит, който много добре се чувстваше в условията на двете слънца, американското и руското, сега е объркан. Тъй като руско-американските отношения са в изключително объркано, сложно и деликатно положение. Значи, всеки успешен български премиер с екипа си, ако искате, наричате този екип ГЕРБ. Няма значение. Трябва да върви по ъглополовящата между Москва и Вашингтон. Там по времето на Станишев имаше широка пътечка. Мога ли да се изразя образно? Да, разбира се. Значи една проститутка може и да легне с двама мъже, но не може да легне едновременно в две легла. Грубо звучи.
Не. Значи аз разбирам вашето разочарование от политиката, но все пак там нещата не са толкова честни, както при проститутката. Да, все пак тя предлага услуги, получава пари. Докато в политиката всичко е още по-засукано. Там и услуги има, и пари има, но какво ли още няма. Ъгълът, през който днешното правителство може и трябва да прокара ъглополовящата, да трасира пътя си, се стеснява. Има ли го въобще? Има го, разбира се, че го има. Значи между Москва и Вашингтон няма ядрена война. Те все пак някак ще се разберат. Да, те са се разбирали някакси. Сега вече не се от разбират. От 18-та година насам. Иначе отдавна да сме изгоряли световния пожар. Но... Не, било е всякак, господин Лилов. Всякак е било в историята. Последните 20 години консенсуса на вас, политиката, на нас, икономиката, работеше добре. На това слънце се радваше Иван Костов, правилно го споменавате. Дедо Цар също благоденстваше в тези творчески условия. Сергей Станишев направи един стабилен политически режим, т.е. не точно той де, но който трябваше, нали? Бойко Борисов има право на 15 минути слава и щастие по същия начин, но въпросът е, че българската средна класа умира. Всички тези конструкции, които съм ги гледал отблизо, които вие сте гледали и не са кой знае колко тайнствени, те вървят, те работят. Този тип игри са възможни само в условия на все пак не напълно умряла средна класа. Защото свят без средна класа е свят на съвсем други зависимости. Свят без средна класа означава ескадрони на смъртта през нощта. Означава убийства по улиците на политически функционери. Означава ценови шокове, инфлационни удори по 800% за един след обед. Означава игра на тоталитарни сили пред държавната телевизия. Означава съвсем друга цивилизация и съвсем друга култура. Това е латиноамериканизация. Мощни сили унищожава средната класа в световен мащаб. Идеологията на българския преход, това, което наверное се пробутваше като социал-демокрация, което е моята младежка любов. Аз няма да кажа лоша дума за социал-демокрацията. Беше идея за спасяване и за развитие на българската средна класа. Това е отговор на въпроса защо никаква социал-демокрация в България не се получи, защото реалният тренд, реалният вектор на развитие беше към умъртвяване на средната класа. И сега към днешния ден Бойко Борисов, да се разберем, никакъв ГЕРБ няма. Има Бойко Борисов и група приятели. Значи, това с герба, моля ви се. Значи, аз знам какво е политическа сила, политическа партия, политическа организация, вътрешно-политически партиен живот. Аз съм бил там. Това са неща, които като ги видиш, не можеш да ги объркаш никой. Той е като жираф. Като видиш веднъж жираф, после никой не може да ти излъжи, че нещо е жираф. ГЕРБ, разбира се, че не е партия, а е политико-пропагандна конструкция, която там има хора, разбира се, но това не е идеологическа общност. Добре, да го наречеме кръг. Добре, намерете вие думата. Тук е интересен Бойко Борисов. Значи Бойко Борисов дойде с много солиден избирателен резултат. Той е легитимен министър-председател. Нека да не се заблуждаваме. С енергията, гнева и надеждата на умиращата българска средна класа. С маниера на застаряваща самотна жена, българската средна класа хвърли последната си любов върху него. Този ще ни оправи. Борисов не е избранника на огромното и увеличаващо се българско простолюдие, на обикновените български нови бедни, тия 60-65%. Той също не е избранника на тогава, на най-богатите. В него инвестираха... Мислите ли тук? Аз с вас категорично не съм съгласен. След малко ще ме оспорите. Нека да завърша мисълта си. Тогава, когато Борисов беше избран, той беше любовта и надеждата на умиращата българска средна класа. Пред него имаше два пътя. Единият беше да защитава българската средна класа, като по този начин влезе в противоречие с целия свят. Сега, предполагам, че на него това не съм го обяснявали, може би и не трябва. Но и от него се очаква да играе добре голф, да пали 3 свещички на Богородица, да пуска хубави лапове, да вдъхновява българските жени и да се бори с Сергей Станишев. Тъй като комунистите са злочестили рода му. Той се справя чудесно, но в него той имаше един спасителен ход. Аз се надява да го направи. Вие тук що казахте, че това правителство си отива. Вероятно това не е така.
Аз тогава се усмихнах. Не, то не си отива. Там въпросът е много сериозен. Но Борисов исторически е загубен, тъй като той вместо да инвестира в средната класа, която инвестира в него, вместо да отговори с взаимност, като умен политик или като интуитивен политик, няма нужда да си много умен, трябва интуицията ти да говори. Непрекъснато акцентират как той не бил образован. Живков също не беше образован, но Живков имаше чудовищен усет за това къде какво има. Така, Борисов заложи на подкрепата на един много тънък, свръхбогат, съвременен български слой. Това аз го наричам българо-американското лоби, което събира много големи свръхпроценти от властта на Борисов и накрая, вероятно, ще изхвърли Борисов като ненужен гумен предмет за еднократна употреба. Тъй като в случая става дума... Искате ли да видим една илюстрация за това свръхбогато лоби? Любопитна илюстрация. Да, в България на власт е едно свръхбогато българо-американско лоби. Какво е това? Това е нещо, което съм извадил от топ 10 по приходи в хиляди левове за 2010-2011 година. Мисля, че добре се чете. На първо място е Лукойл. Между прочим и на трето място отново е Лукойл. Това са Лукойл Нефтохим, Лукойл България. Лукойл? Да. И какво е примерно за 2011 приходи? Едното Лукойл 6 милиарда 739 милиона. Да? Другото 3 милиарда 486 милиона. Както и да ги гледа човек, това са 10 милиарда и 300 милиона. А какви са данъците, които са платени? Никакви, защото печалба няма, напротив има загуба. Нека да продължа. 10 милиарда и нещо и нито една стотинка платена на хазната. Не бива да се изненадваме. Това е логиката на свръхбогатите. Тъй като те са собственици на системата, няма никакъв начин те да бъдат накарани да плащат на когото и да било, каквото и да било. Това е реалният собственик на системата, реалният субект. Борисов, повтарям, трябва да бъде оставен на мира, тъй като това е любимия гумен кокъл на българската журналистика. Кога даваме гумени кокъли на младите кучета? Когато те хапят мебелите и късат дамаската. За да не ровят някъде, им даваме гумения кокъл Борисов, за да върви процеса спокойно. А българският журналист от сутрин до вечер говори за особеностите на душата на Бойко Борисов. Това се нарича медиен цирк. Медийният цирк, това е технология на медийната обработка на население. Медиен цирк се прави, когато всички медии, или поне няколко основни, изведнъж започват да говорят за едно и също нещо. България за първи път стана медиен цирк преди 2 години и половина, когато водещи медии от сутрин до вечер говориха за ДАНС, без да казват нищо. Това продължи някъде около 10 дена. Знаете ли, кой знае, защото си мисля, че медийният цирк в България продължава вече 60 години. Не, медийният цирк е специално. Не мога да кажа как е било преди 70 години, но целият ми опит, не малък на журналистиката, сочи, че... Не е вярно. Медиен цирк означава точно медийна технология, която е за време. За седмица, 2 седмици, 3 седмици. Аз разбирам, че вие като казвате медиен цирк, имате метафорен смисъл. Да. Аз ви говоря за буквален технологичен цикъл. Значи, редакторите се събират и казват, ще направим медиен цирк. Това е понятие от рода на флешмоб. Мога ли да ви коригирам? Редакторите ги събират. Те не се събират. Редакторите ги събират. Има кой да събира и им казват. И им казват. Точно. Добре. Да не издаваме интимни тайни от кухнята. Значи, пред общественото мнение редактора носи отговорността, но малко хора се досещат, че зад него стоят други. Така. Сега нека да завършим. Зад него стоят просто, как да се изразя образно, парите. Големите пари. Големите пари, да. В България на власт е едно свръхбогато, много тясно мълцинство. Това е една ципа, социална ципа, която с единия крак е в България, с другия крак е на Запад. Те нямат нищо общо с българската национална съдба. Да, те са собствениците не на ефира, не на дискурса, а на правото, на капитала и на властта. Това е типичен олигархичен режим, който на този етап се ползваше, доскоро се ползваше с подкрепата до някъде на европейското чиновничество, но главно с подкрепата на администрацията на Обама. Аз ужасно любопитствам, ако републиканците спечелят, минали път, когато републиканците спечелиха, целият български политически елит посърна като лозя от филоксера. Около 6 месеца не можеха да си кажат името. Ходеха объркани. Движеха се като риби в мътна вода.
Ако сега републиканците победят, което не е невъзможно, много ми се ще, но май няма да стане, макар че има още шансове. Българският политически елит също ще живее моменти на объркване, но той ще се оправи. Така че ето ви реалната социална структура, която обяснява всичко това, което вие казвате. Свръх тънък, свръх затворен, свръх богат елит от българо-американски функционери. Защо не споменавате и българо-руски? Разбира се, сега ще кажа отделно за тях. Те заслужават отделно внимание. На власт България е българо-американско лоби с съгласието на българо-руското лоби, което напоследък обаче проявява известно безпокойство. Прощавайте, че ще ви прекъсна. Лично, според мен нещата в България стоят така. Имаме една подялба на ролите. Нека да го кажа след малко. Искам това е моята теория, да чуя която аз се развивам. Вашите тези. Ще чуете. Тъй като аз наблюдавам икономиката, в икономиката не са силни американци. Силата в икономиката са местните олигарси, които почти изцяло са свързани с Русия. А политиката ни е изцяло проамериканска. Може ли да това продължа? Е разчекнатото положение на едно правителство, на едно управление, както искате го наречете, на една група приятели, които се кланят и на изток, и на запад, само и само да са във властта. Моля ви да продължа мисълта си. Говорихме, че има един много тесен слой, който е на власт и той има по-скоро природата на българо-американско лоби. За българо-руското лоби ще кажа след секунда. След това има една стесняваща... Коя природа обаче? Политическата? Политическата да, но икономическата е съвсем друга. По-нататък има една стесняваща се средна класа, която изстреля като ракета-носител Бойко Борисов. В момента тя е объркана, гневна, недоволна. И аз се любопитствам как отново ще върнат нейното доверие. Не е сигурно, че ще стане. Има една огромна маса простолюдие, което е вече нов социологически факт. Това са нови хора. Това са обикновено бедни хора, които се управляват много лесно от към телевизията. И с песнички. И с методите на политическия маркетинг. Това са новите бедни, които наистина са управляема маса. И затова, за да ги управляваш и да получиш тяхната политическа подкрепа, ти трябва телевизия. От 20 години средната класа в България се умъртвява. Абсолютно. Тя е изключително опасна, тъй като тя е способна, където има да се самоорганизира. Тя е способна да твори социалност, да гради държавност и общо взето европейските държави са правени от европейските средни класи. Но на нас не ни е дадено, вероятно трябва да си спомним, че средната класа води и битки. А за сега средната класа гледа телевизия, Big Brother и чака да дойдат до Брюксел да я оправят. Това е пътя към смъртта. Ами това може би е последната надежда, след като умрат всички надежди, остават действието. Аз поне така си мисля. Българската власт играе успешно ролята на колониална администрация. Това е добре формирана колониална администрация, която криво-ляво се оправя. По принцип, колониалните администрации винаги имат предвид себе си и своите сюзерения, а не населението. Населението криво-ляво за сега също се оправя, макар че все по-лошо и по-лошо и по-лошо. Света е пълен с скрито колониални режими. Колеги, има един шарж на Бойко Борисов. Това е един шарж с великолепния век. Българо-турските отношения са изключително добри. Наскоро премиера заяви, че ние ще бъдем твърдо зад Турция. Вижте, много отдавна няма значение какво говори българският премиер. Важното е, че аз го харесвам. Значи, Бойко Борисов може да ви каже всяко нещо и след малко да го отрече. Няма нужда да се занимаваме с него. Аз за четвърти път предлагам. Оставете човека на мира. Той си върши добре работа. Реалната власт няма лице. Реалната власт е силово взаимодействие между абстрактни структури. Не, тя има лице, ако бъде назована от журналистите. Тогава журналистите са част от властовата машина. Ако покажем, както аз тук показах, справката на най-големите 10 компании в България, които практически не плащат данък печалба. Това е сериозно. Това е сериозно. Практически не плащат данък печалба. Когато едрия български... Но ГЕРБ, Бойко Борисов, олицетворява тази скрита власт. Тя не може да се яви като призрак, невидимо пред обществото. Да се разберем. Тя си търси полиците, театъра,
Куката на конци. Значи има реална власт, която не е длъжна да има лице. Вие добре ги напипахте. Това са тези компрадорски, полубългарски, полумеждународни структури, които не плащат данъци, но купуват политици. Те могат да си купят един герб, колко му е, той е надуваема структура, и могат да си изберат от щанда един Бойко Борисов. Добре го избраха. Ако не беше Бойко, щеше да е брат му. Няма, образно казвам, аз не знам има ли братя. Значи, става дума за процеси на властова консолидация след 20 години безумие. В България тече 20 годишно безумие. И накрая бил виновен Бойко Борисов. В България имаше премиер с толкова дебело медицинско досие. В България имаше президент, който имаше проблеми с членоразделността. Да не споменавам имена. Какво му е на Бойко Борисов? На фона на медицинските пациенти, които управляваха България, на фона на, извинявайте, на Желю Желев, който беше и си остава единица за злонамерен идиотизъм. Така. Тук няма да се съглася с вас. Ако говорите с някой психиатър, той ще ви каже, че при Бойко Борисов има определени комплекси, които преминават. Вижте, пътя към истината заобикаля Бойко Борисов. Ако говорим с медицински диагнози. Значи аз говоря за други хора. Аз съм съгласен с Борисов това. не бива да има диагноза, но тъй като Борисов той е една символна фигура. Символна. Той е символ. Това е някакво проклятие. Каквото и да правиме, говориме само за Борисов. Господин Лилов, можем ли да го оставим за секунда на мир? Символа ще го оставим, да. Символа ще го оставим на мира. Борисов не бива да бъде елемент на нашия дискурс. Той е сложен там, за да не виждаме зад него. Аз предлагам да го сложим на страна и да погледнем зад него. Там стават страшно интересни неща. Ето, вие напипахте един реален властови субект. Това са капиталови кръгове, могъщи, над закона, неплащащи данъци, които могат да се купят колкото искат Бойко Борисовци и да си ги наредат както си искат, които реално контролират процес. Колеги, дайте отново табличката. Това е власт. Това е сериозна власт. Да, това са първите 10 компании в България от общо 100. Би трябвало... 22 милиарда за 2011 общо платения. Това е власт. 300 милиона. И днеска ще си изберат Борисов, утре ще си изберат комшията на Борисов, в други ден Меглена Кунева. Те ще си изберат когото искат. Ще направят нужния медиен пул, който да обясни на българското общество, че ето идва спасението. И че най-после ударихме дюшеша. Иван Иванов, нашият любимец. Образно казвам. Някой Иванов там. Значи трябва да се променя не лицето, трябва да се променя природата на властта. Нашата българската власт е дълбоко независима от обществото. Можем ли да променим тази природа в една държава като България, която практически вече, поне според мен, от икономическа, от обществена, от социална гледна точка, от всякъде погледнато се превръща постепенно в пустиня? Честният отговор е, че не знам, но че мога да цитирам един голям италиански политик, който твърди, че аз съм песимист в разума и оптимист във волята. Ако искате научен отговор, то е не може. Ако искате човешки отговор, жизнен отговор, да, аз се надявам, че можем. И това е другия начин да кажа, че вярвам в силите на обществото си, което е оскотяло, объркано, шашардисано, обезверено, уморено. Българите са уморени. Но трябва да се продължи напред. Трябва да се прави реална политика. В България няма реална политика. В България няма реално дясно, няма и реално ляво. Вие чудесно започнахте днес, че това е мъгла. На времето имаше един певец Висоцки, който имаше една така песничка. Сегодня в нашей комплексной бригаде прошел слушок о бале маскараде. Раздали маски кроликов, слонов и алкоголиков. Назначили суета в засаде. Тоест, раздадоха маските на социал-демократи, на либерали, на комунистите им раздадоха по един мурлук с автомат, на социал-демократите дадоха по един шушляк изискан. Либералите ги натъкмиха с шапки Борсалино. Това е шоу. Отзад имаме същата държавно-партийна стопанска номенклатура, която си играе на политика и до днес. С други думи, аз предлагам да прекратим постсоциализма. Ние живеем в условията на едно само себе си възпроизвеждащо политическо и стопанско гниене. С революция? Чрез изчерпване на горивото. Просто гората изгоря. Горя и изгоря.
Утре ще ни поканят да гласуваме. Аз по традиция няма да гласувам, но нашите зрители ще гласуват. И вие ли не гласуват? Поне за тези политически партии, кавички, представени в парламента, не мога да си дам гласа. България има нужда от обикновено автентично ляво, нормално ляво и обикновено автентично отговорно дясно. Значи има една веселба, една весела шегичка в политологията, че левите партии падат от корупция, а десните партии падат от нарушаване на национални интереси. ГЕРБ не може да падне нито заради корупция, нито заради нарушаване на национален интерес, защото ГЕРБ не е ляво и не е дясно. ГЕРБ е медиен конструкт, вие пръв усетихте това нещо, и отзад стои българската компрадорщина. Това не е националната ни буржуазия, която я умъртвяват също. Това са капитали, които нямат усет нито за държавност, нито за история. Това е смисъла на вашето откровение преди малко, че Копривщица и другите там светини на българския дух ще бъдат остойностени. А помните ли едно правителство, което съчета на едно място Министерството на туризма и Министерството на културата? Да, спомням. Това беше формулата на национал-проституцията. Как от културата ще направим бизнес? Бизнесът ни е културата, а културата ни е бизнес. Тоест ние трябва да разкараме от тази страна тези вампири, които са се впили в нея. Трябва да прекратим постсоциализма. А тези, които са се впили в нас, по-скоро наши не разкарат. Политиката е: младите хора, моите студенти, къш от България, какво правиш тук? Старците им се напомнят, че много ядат и че е крайно време да умрат. Остава средното поколение, на които им се обяснява, че всеки ден трябва да гледат телевизия и да гласуват, както им се съобщи от отговорно място. Това е разпад на българската европейска социална структура. Това не е исторически скок в бъдещето, а географски скок в страни, в Африка. Вижте, има реални субекти на власт. Така че той не си пази човека сам достоинството. В българското правителство има 3 души, които той не може да уволни, т.е. те са реалните субекти на власт. Единият е финансовия министър, вие знаете, той е представител на Световната банка. Вторият е външния министър, който е избранник на Държавния департамент на САЩ и той никак не е длъжен да обяснява на Борисов каквото и да било, когато звъни телефона му от високо място. Третият, доколкото разбираме, Цветанов, който се занимава с изключително отговорни неща. Ролята на Борисов е да, както вече казах, да громи комунизма, да весели публиката и да възбужда жените. Прави ли го? Прави го. Тоест той е фигурант. Повечето хора във властта са фигуранти. Реалната власт, господин Лилов, това е моя стара теорема. Сега господата, които се обадиха да се занимават с недостойната ми личност, но това не премахва отговорността от фигурантите. Съгласни ли сте? Вижте, истинската власт не се вижда. Ако едно нещо се вижда, то не е власт. А ако е власт, то не се вижда. Значи има разни смешни списъци на 500-те най-богати хора в света. А най-богатите не са там. Най-властните не са там. Истинската власт е власт, която има правото да не си каже името. А Борисов е наемник. Не кукла на конси. Той е човек наемник. Добре заплатен. Да, това е точно определение. Съгласен съм. Ако можем да опазим личността и на най-непотребния човек. Но този наемник носи ли отговорност за ситуацията в България? Той вероятно ще си получи някаква комбинация от тояги и моркови, като му дойде времето. Значи прекалено дълго се занимаваме с този човек. Проблема е не в отделния член на българския елит, а в тоталността, в тяхната съвкупност, в корпорацията български елит. Това е мръсна пяна, която колкото по-рано се изтече в канализацията на историята, толкова по-добре за страната ни. Дали имат мисия? Мисия нямат, като колектив. Мисия нямат. Но там има лозунг, извинявайте, мръсен лозунг. Не знам дали може така да се говори по телевизията, но лозунга на българския елит, аз го помня, а сега не се е променил. Блъска и Генко, ялова съм. Всичко може. Everything goes. Сега ние сме на власт, дай да се не ядем, да се напиеме. Вацев, нали за това се борихме, бе? Елит. Днешния ден е нашия ден. Държава ли? Ма държава. Не, според мен цялата тяхна държавност опира до това. Тук има едни пари. Да видим какво да направим с тях. Да вземем едни пари. Държавата, в България има власт и никой не бива да бърка държава и власт. В България има много твърда власт, която ще я познаеш по това, че ако я пипаш, ще ти откъсне ръцете до кръст.
Но държавата не е всяка власт. Държавата е такава власт, при която властниците имат колективна воля и я правят закон, но те самите издигат своята колективна воля над себе си. Те се подчиняват на собствената си воля. Създават правов ред. Царе са правили същото. Изпълнявам закона, защото аз съм го измислил и защото е закон. Той е ужасен, мен не ми харесва, но аз го изпълнявам. Днешният елит не е способен да изпълнява законите, които той самия приема. И затова ние живеем в пиратска република. Не в държава, а в пиратска република. Това е мародерска сбирщина, която има намерение да се наеде и да уреди децата си където трябва. Ако капиталите са на безопасно място, ако инвестициите са където трябва зад граница, ако съпругата пазарува в Виена, Париж или Лондон и ходи на шопинг там и на лифтинг, как се нарича, освен лифтинга има и разни други такива женски разхубавяващи процедури. Ако децата са в правилни училища, ако парите са където трябва и ако съпругата е доволна, майната и на България, стига с тази България, живееме в един хубав, широк свят, ние сме граждани на света. България. Тоест ние имаме вече един глобализиран елит. Така. Това е мечтата на българския късно социалистически елит. Аз помня една такава дъщеря на окръжен секретар на ЦК на БКП, която цял следобед ми обясняваше как сега трябва да съединиме предимствата на социализма. Предимствата на социализма бяха в това, че тя е дъщеря на окръжен секретар. Това е предимство. С достиженията на световния научно-технически прогрес, т.е. трябва да скочиме от черните Волги на Мерцедес, защото от пътя от Волга до Мерцедес е научно-технически прогрес. Да, тогава амбицията била за Мерцедес, сега вече са осъществени за Бентли.